Една стена ще ви покажа тук, предназначена. Конструкцията от метал вече е направена за гипс картон. Значи сложил съм ватата и в последствие аз препоръчвам да се сложи една и такава мембрана. Същата, която слагат по покривите. Мембрана, тя е дишаща. Слагал съм на други места. Всъщност преди години в Лондон работех, слагали сме такива мембрани. На едно място накараха да слагаме найлон. Обикновен найлон, но аз найлона не го препоръчвам. Тъй като мен лично ме е страх от него да не хване някой мухъл, някакъв черен мухъл и после да си имаме неприятности. Там сградите са по друг начин устроени, те имат вентилация, правени са с цемент бордове и то си е тяхна работа. Но тази мембрана е за препоръчване. Не струва кой знае колко, 38-39 лева в големите супермаркети. Сега тук още изолация има. Но тя в дългосрочен план ще се върне парите, тъй като те или иначе ще има файда от нея. И ще ви дигне малко температурата в стаята. Отделно отвън, ако навлезе някаква влага, има някакви течове от тук от там, ще ви предпази картона от моклясване. Тя не е, самата мембрана е предназначена както за покриви, така и за стени. То даже се го пише и тук някъде на инструкцията. Ей тук вътека. Roof and wall. Да. Ами това е. Който иска да слага, който иска да кара само с... Но ватата е задължителна. Ватата за мен е задължителна. Мембраната всъщност е препоръчвана само за външни стени. Сега за вътрешни чак толкова нямам слади тук. Назад е един заден двор. За вътре чак толкова няма смисъл да се престараваме. Пък който иска да слага и вътре. Това от мен за... Това е тук. Съм